Здравейте, мили хора! Без да имам никакъв план, мислейки, че съм приключила с стартиране на курсовете за тази година, от няколко дни не ми дава вътрешен покой мисълта, че трябва да направя един последен курс за тази година. И разбира се, със сигурност влияние ми оказва това новолуние в Стрелец, което имахме на 1. Защото Стрелеца е точно знака, който се свързва с желанието да учим и да разширяваме мирогледа си, да можем да виждаме по-надалече, да виждаме, ако може, дори в бъдещето. И така простора ни да е все по-голям и по-голям. И точно вероятно това усещане вътре в мен ме подбуди да дам една последна дата за тази година. И това е 10 декември 24 година. Часът е 19, денят е вторник. Курса ще е с продължителност 5 месеца, а самите лекции ще са с продължителност час и половина. Като за тези, които за първи път чуват за курса по астропсихонумерология, ще дам малко информация за това. Това е курс, който включва науките нумерология и астрология. И те се учат успоредно, по един много интересен и такъв малко фантастичен начин, но защо го казвам това? Защото основата или базата, на която съм направила курса, сливайки тези две неща, са числата. И това са числата от 1 до 12. Обикновено курсовете по нумерология включват числата от 1 до 9, включително и царските числа. Да, но когато ние трябва да превъплатим едната наука в другата, това означава, че щом в астрологията имаме 12 дома, значи ние трябва да имаме и 12 числа. И това цялото нещо към квадрата на Питагор, който изучаваме в курса по нумерология или така наречената психонумерология, там имаме едни допълнения от 3 числа към този Питагоров квадрат. И цялото това нещо се превръща в една буквално нова интерпретация на сливането на тези две науки. Защото всеки, който знае какво означава числото 1, всъщност той е разбрал какви са характеристиките на първи дом и какви са характеристиките на знака, който е Овен, който е първия дом. Включително и голяма част от характеристиките на самият управител на знака, т.е. Марс. И това цялото нещо, като или числата вкарани в астрологията, или домовете, планетите и знаците вкарани в нумерологията, всъщност отварят един огромен простор за тълкуване на нашите рождени карти. Няма значение дали е астрологичната или нумерологичната. Но това е един начин, който наистина е изключително комфортен, за да можем да схванем цялото това нещо. И после, когато човек тръгне да си тълкува нещата в едната или в другата наука, вижда колко просто и елементарно. Всъщност той учи една база и оттам нататък я използва в двете науки. Така че хора, които в момента наистина може би търсят за себе си някакви отговори, търсят начин да променят мисленето си, възгледите си, въобще мирогледа си. И това цялото нещо няма как да се случи, ако човек не погледне на живота в един по-голям кръгозор, за да може всъщност да си отвори очите за всичко, през което ние минаваме. И това, че този курс може да ви помогне след това да си давате буквално
отговори и да си обяснявате ежедневните неща. Защо аз постъпих сега така? Защо в момента това не може да се случи? Защо тези аспекти в момента ме накараха да плача, примерно? Или защо в момента съм толкова щастлива без причина? Всички тези неща можете да ги виждате чрез всичко, което ние ще учим, и когато вие, разбира се, пожелаете да се докоснете със сърцето си до тези две науки. Желаете да ги учите и да ги използвате. Нарекла съм курса първо ниво, не защото той е някаква минимална база, не. Напротив, това е всичко най-необходимо, за да може вие да си живеете ежедневно с спокойствие, намирайки отговорите си в тези две науки. Дори защо този човек е такъв, аз не го разбирам. Защо аз съм такава? Защо не разбирам определени хора? Това цялото нещо се разбира чрез изучаването на психотиповете в нумерологията. Нещо, което го няма в астрологията. Затова казвам, че те са една огромна, пъстра колекция от знания, и когато ги използваме заедно, те се превръщат в най-важният ни инструмент. И всеки, който пожелае, ще може да се свърже с мен чрез нещата, които изпиша там. Дали е Фейсбук, дали е телефон, дали е мейл, няма никакво значение. Сега съм ви приготвила обаче, за да мога да не забравя нещо и да ви изчета всъщност какво се включва в самия курс. Първо ще започна с нумерологията. Нумерология на името. Защото нашето име е един портал, който ни дава определени характеристики. И всичко това там също може да се изчисли какви са тези характеристики. Как да си направим тази карта нумерологична, или по-точно психонумерологичния си портрет, или по друг начин наречено квадрата на Питагор. Там имаме една карта, наречена карта норма, и чрез тази карта норма ние всъщност си тълкуваме всяка една отделна карта. Така, учим картата норма, какво означава тя? Психотиповете и предназначението им. Значение на редовете, колоните и диагоналите в самата карта. Значението на числата от 1 до 12 вече обясних защо. Тълкуване на царските числа 11, 22, 33. Какъв е смисъла на плюсовете и минусите в картата? Мъжки и женски числа, хармонични и нехармонични числа, йерархия на числата. Как да изчислим числото на личната си година, на личния си месец, на личния си ден? Кои са правилните или подходящи връзки или партньорства спрямо психотиповете, които ще учим? Включително видовете бракове, които могат да бъдат сключени между тези различни психотипове. Сега започвам с астрологичния материал. Какво представлява астрологията и астрологичната карта? И как да си я направим? Каква програма да използваме? За какво ни служат планетите, знаците и домовете? Кое е общото между тях и картата норма в психонумерологията? Ролята на Слънцето и Луната. Основни характеристики на планетите, знаците и домовете. Стари и нови управители на знаците, съответно на домовете. Предназначение на 4 квадранта в астрологичното колело. Асцендент, десцендент, медиум цели, имум цели. Северен и южен възел, вертекс, хирон, точката на щастие, Лилит, Селена. Митология. Като митология я учим. Не си четем просто книги в къщи. Стихии. Качествата на знаците. Интерсептирани домове. Ретроградни планети. Взаимна рецепция. Планета на трон, впадение, екзалтация и заточение. Съответстващите органи на всеки знак,
в нашето човешко тяло. Аспектите, които сключват и как се тълкуват, включително и подходящите професии за всеки един астрологичен знак. Това нещо ние основно ще говорим, лекциите ги пращам, и цялото това нещо се говори. Защото стигнах до заключението, че когато пишем, или вие пишете, аз диктувам, голяма част от хората се стараят да записват и не могат така да запомнят нещата, които пишат, старайки се да не забравят нещо и да пропуснат. Този начин, когато ние говорим целият час за зададена тема, след това аз ви пращам, вие се преписвате. Това е един вид втори прочит на самите лекции. И вече вие го знаете веднъж, чули сте го от мен, повтаряте го и това е много по-лесно и много по-практично се оказа, макар че преди се пишеше, се оказа наистина доста по-практично, така че реших да не губиме време в писане, а просто да предаваме знания. Така че, мили хора, тези, които под някаква форма са били под въпрос дали да си направят един такъв подарък за предстоящите празници и най-вече за предстоящата година, могат да се свържат с мен. Ще ви очаквам и мисля, че има много върху какво да се забавляваме и да работим